Здравейте, разговаряме с Николай Вълков, представител, така и капитан на отбора на Рокхаус, който идва от град Сандански. Днес имахте сблъсък с Помари Антилопите от Шампионската лига, реванш тук в София. Как видя срещата? Скоро матч, добър отбор с Антилопите от София. 2-2. И двата отбора имаха шансове. Но до година повече. Бяхте така на един гол разстояние от Дуспа. Да, изпуснахме Дуспа. Късмет. Това равностойно отбора, всеки можеше да продължи. Хубав матч се получи. Може би умората у вас така изигра лош шега? Ами умората, да, днеска бяхме на турнир на Ариана в Благоевград, играхме там 4-5 мача и сега даже не можахме да се събереме 3-4 момчета, имат контузени. И общо взето, горе-долу добре се представих. Да, доволни сте от представянето си в Шампионската лига? Да, доволни сте, за първи път играем в Шампионска лига. Година мислим пак да участваме. И ще видим по-нататък. Разкажи ни повече за отбора и за себе си, разбира се. Значи, по принцип, нашия отбор се казва Авангард. От тази година има лига в Сандански за футбол. Обаче ние миналата година играехме в лига в Благоевград и играем в лига България с името Авангард. Пък в Шампионска лига играем с името Рокхаус. Иначе по принцип се казваме Авангард. Отбора е от 3-4 години ритаме заедно. Бивши футболисти сме на Вихрен. Има момчета играли в А, в Б група. Обаче вече не се занимават, нали, професионално с футбол. И повече крепи неприятелството и това е, как да ти кажа, не може без футбол, не може хоби. Как виждаш така последните години развитието на футбола в този край на България, който е така доста футболен? Да, по принцип последните години, как да ти кажа, спадна малко нивото. Отборите са вече предимно Вихрен, Беласица, Пирин, всички са в В група, няма в професионалния футбол отборно, явно няма пари. Всичко е свързано с финанси най-вече. Сега, ако не се лъжа, Пирин така се завръщат Пирин се завръща в професионалния футбол. Дано да... По-рано, знаете, имаше доста отбори от Югозапада. Професионалния сега в Пирин, дано до година Вихрен или Беласица. Надяваме се да гледаме и ние хубави мачове надолу. Абсолютно. Това са отбори, които заслужават мястото си в професионалния футбол. Така, как виждаш мини-футболното ниво? Значи мини-футболното ниво мога да кажа, че в последните години страшно много се развива. Значи от 2010 или 2011 започнахме да играем турнири и днешни дни на много добро ниво. Даже мисля, че мини-футбола се развива в България по-добре, отколко футбола на голям терен. Страхотно. Ще да ни разкажеш за успехите ви в Сандански, които ви доведоха така до класирането в Шампионската лига. Значи да, спечелихме лигата в Сандански. Има там около 15 отбора. Играеме всяка неделя, през седмицата. Спечелихме я. Нали, казаха ни, че трябва да играем в Шампионска лига. Преодоляхме Петрич първия кръг и втория кръг сега загубихме от шампиона на София. Един добър отбор. Как виждаш целите през тази кампания? Дали ще имате сили отново за шампионска титла? Значи, да. Това не е предимно. Целта е да станем шампиони. Имахме 3-4 момчета от отбора, където играеха с нас, когато Вихрен играеше в аматьорското ниво, в селската група. Обаче след като се завърнаха, сега са в В група и вече не могат да идват с нас и колко и да е, това оказа влияние на отбора. Наистина така е, да. Вие на доста турнири участвате, Ариана, Каменица, значи, мачовете събират. Имаме успехи. Печелили сме и Каменица и Ариана в Благоевградска област. И общо взето доволни сме от това, което постигаме. Добре, пожелаваме ви успех да завоювате титлата и през тази кампания и отново да се видим, дай Боже, в Шампионската лига отново. Да, и аз. Мерси.